Здравейте, ви бокса съм Minecraft TV и това е епизод 2 на Adventure Map и днес ще минавам Adventure Map, ще минавам няколко Adventure Map, но в различни епизоди на Пепунски, на Minecraft Anime и там 991 или Network Trouble и на Знака. И първо ще минем на Пепунски. Така. Боулинга. Откъде започва мапа? Предполагам тук. Вход към село, бля бля бля. Това няма ми трябва. Или това е така. И ето го началото на мапа. Започне там. Здравей, приключението, моето име е Адам, ако ти трябва подслоната. Има село наречено Сваленик. Пожелавам ти успех в твоето приключение. Така сигурно са правилата. Така, да епика съм Adventure 2. Правила: не чупи купчета, може да използваш хакове, модове, освен Single Command, за да стане ден. Играй на Peaceful. Пишете коментар на трейлера на този мап. Какво мислите за мапа? Направено от Пепунски нях-нях. Може да чупиш само клей. То пише да не чупа нищо, ама. Да, и не може да отваряш диспенсъри. Ами добре, не мога да отварям диспенсъри. Така. И тук беше някъде силата. И да, ето го силата. Ето вход към селото. Първа задача: отиди до хотела и поиски сте. Приключенски хотел. Какво? Ако искаш да платиш за стая, хвърли тук. Рецепция. Здравей, млади момко, да не би да искаш да си намериш стая, единична стая, струва 2 злата. Втора задача: отиди до боулинга и спечели 2 злата. Ще карам няколко страйка. Малко фенки-менки. Аре, в омага. Слаймбол. Съм не слаймбола. Аз ще почна от средата някъде. Не се получи. Сега ще се получи. И какво ми даде? Нищо. Точно трябва да ми отвори вратата, значи. Аре бе. Аре бе. Фък. И разглед. Не ми отвори, само да ще увелича сонда. Топ. Нищо не се чува. Пак. Back to game. Значи последното. И ето отвезлото. Що става в чест слаймболите? Хе-хе. Става нощ. Добре, 2 злато. Коли 2 злато, но даде ми ръчка.
Едната стая в хотел. Стая едно, да, това е хотел с една стая. Нях. Включи едната. Я ли спупне? Пам! Рестоним от тук. Оф! Фак! Ще трябва да чупа камъка. Сори, пипунски, обърках се. Ако гледаш това видео, да, обърках се. След като вземеш кофта с лава и я излив дупката. Коя дупката? Какво пише? Дръпни ръчката. Какво? А там... Дали трябва да скача нагоре? Аре... Спей се ми зацепна. Кофта с лава. Фак. Падай. Фью. Виждам. Къде? Къде е ръчката, бе? Сори, пепунски. Щитна. Само ще взема една ръчка. Коя допълнителна да сложа? Едва ли в тази, значи. Ще заложим в тази. И да, получи се. Знаеш какво да правиш? Да. И така. Юпи! Къде почва? Но пак се срещаме, помниш ли ме? Аз се казах Адам, като минавах, видях, че този човек в къщата се е заключил без да иска помощ. Ми ще му помогна. Да прави лопата, наоколо има 3 честа с материали. Като направиш лопата, ще би копчета под железните улици. То няма нужда да ги чупам. Има пред няма нужда от лопата. Добре, ето. Там не знам какво. Добре, наоколо има чест. Чест. Хайде да. Чест. Къде си, бе, чест? То са 3 честовете. Така дали ще видя нещо? Еми, няма си правя там честове с лопати и такива глупости. Направо чупа. Така. Много ти благодаря, вземи тази запалка и запали специалното място в Великия храм. Добре. Великия храм. И така, учиме в Великия храм. Това ли? Да, Великия храм. Тук ще ползи запалка. Да, новия харесал мапа. Мабай. Въхъм. Шегувам се. Ей, добре, мапа беше много хубав. Хареса ми, доста оригинален. Само дето това в началото
дет не ме пусна там, където трябва. И сори, че читнах. И японски, нали там, напиши нещо, ако искаш. И коментирайте, гласувайте. И да, това беше от мен. И след малко трети епизод с мапа на Minecraft Anime Network Trouble. До скоро!